Здрав матч, такъв го очаквахме. Локомотив Пловдив със здрав отбор, с добри футболисти. В подготвителен период мислим, че така изиграхме и двата отбора. Изиграхме един доста сносен и добър матч за двата отбора. Аз съм доволен от играта на моите футболисти. Ние имаме още една контролна среща другата събота. Играем с Шахтьор Донец. Вкъщи, преди започване на първенството, но сега започваме. Така че нещата вървят по своя ред. Как видяхте играта на Локомотив Пловдив? Локомотив Пловдив винаги са били добър, компактен и агресивен отбор. И днеска бяха такива. Имат една седмица по-малко подготовка от нас. Сигурно ще наваксат това, което им трябва, и пожелавам всичко най-добро. Българското първенство. Знаете ли, че Емил Велев не справи 50 години и му развалихте рождения ден? Не му развалихме рождения ден, аз го поздравих. Желавам всичко най-добро. И мисля, че за неговия рожден ден 2 на 2 беше абсолютно нормален. Нито неговия рожден ден да развалим, нито моето настроение. Господин Бълков, какви са ви наблюденията около останалите български отбори? Вече около година не сте в България. Промени ли се с нещо нивото на нашите отбори? Всеки сезон се променя нещо в България. За жалост не винаги позитивно, но следя отблизо нещата в българското първенство. И като всички други стискам палци да правим позитивни крачки напред към Европа. А според вас правим ли? Опитваме се. Особено на клубно ниво има интересни неща. Има хора, които искат да върви футбола напред, но за жалост инфраструктурите ни са все още на така ниско ниво и без инфраструктури трудно може да правим голям футбол.